Здравейте! Днес ще ви покажа как да изселите снимка от Instagram. Влизате в Instagram и както виждате тук няма запазване на изображението. Кликате върху изследване на елемент. След това ще се появи това. Когато сложите мишката върху това, снимката трябва да стане синя. След това кликате два пъти тук горе и както виждате има Private Photo Click Share. Просто го изтривате. Цялото, което е в къде ще го изтривате. Натискате Enter и ето вече както виждате има запазване на изображението. Начинът е един същи в Google Chrome. Цъкате тук проверка на елемента и ето както виждате пак Photo Click Shield. Изтриваме го и запазване на изображението. И всичко е точно. Така, това беше от мене.